Дяволът може да влезе в дома ти през 3 врати. Готов ли си да ги затвориш? Първата врата – неопрощение. Когато сърцето ти е пълно с омраза и отказ да простиш, дяволът намира място да се настани. Исус каза: ако простите на хората прегрешенията им, и вашият небесен Отец ще прости на вас. Втората врата – какво гледаш? Гледането на неприлично или негативно съдържание отваря широко вратата към духовния свят. Това е вратата на Сатана, порнографски филми, насилие, само от мисълта за тях трепея. Третата врата – пренебрегването на молитвата. Дете, което не отделя време да се моли на Бог, радва дявола. Аз не излизам от вкъщи без молитва. Не смея. Коя от тези врати се остави отворена? Реши го днес. Време е да ги заключиш здраво. Нека заедно се помолим за добър живот за теб и твоето семейство, за да сме сигурни, че дяволът няма достъп до дома ти. Ако желаеш, напиши Амин коментарите. Нека Бог винаги закриля теб и дома ти. Амин.